Здравейте хора, аз съм Антони. Днеска е поредното видео на Roblox. Сега днеска сме с един мой приятел, той се казва Кристиан. Кажи нещо. Ало. Ето, чухте го. Прави се на интересен в някой път и е много щастлив, че участва в новото видео, в моето видео. Той участва няколко пъти в моите видеа. И сега аз го джойнвам, за да може да играе двамата. Сега, слушайте хора, сега ще променя героя, защото съм с друг и сега ще го сменя компютър. Ей, това е моя приятел, Тони Тайтан Чивиман. Дето скача. Let's go to boot mode. Хайде хора, не таблет, добре, хайде хора. Да, отиваме. Защото моя приятел поиска, искаме YouTube максимално екшън. Да. Искам да го пребием, да му щупим главата. Ти иска да щупим главата на този на болко. Защото той от мастината е хубава. Не го чувате, защото е малко... Не ми не говоря много. Хайде. Аз не искам да му това. Хайде, идвай. Там ли? Аз за мен ми се провидява там, че там. Там е на тюба, много ми се провидява, че там. Да знаете, че има 10 хвърли на Тайтан Чивиман. И 20 на Астро Тойлет! What the fuck, и какво е това нещо? Почваме. Йеее! То ще му правя видеа, то ще му правя гледания, да стане известен. Аз съм само с 0 абонати. Той има 0 абонати, защото Има много YouTube канал с 2 видеа. наистина ли? На таблета. Хора, той преди имаше видеа, аз му изтриха ти. Един черна дупка. Хора, малко ще набърна, защото много се чуе и ако сте хора с проблеми на ушите и не обичате да крещи някой, се чуе доста силно, намалих за вас, защото ми пука за моите фенове. Благодаря ви за 305 абоната. И Искам да направим 500 абоната. Тогава ще оправим шампионство. Шампан. Хора, ако не знаете, моя приятел вика, ако стигне 500 абоната, ще отваряме шампанско, ама вика шампанско. То шампион. И умрях. Не, моя приятел умря. Ще се отмъста. Не ма гърми. Не бързо. Абе. Тя хора... Мали! Лозята! Да, черна дупкост. Само да... Ще излетила там, за да може да се снима геройчето. С едно мое любимо геройче. Знаете ли как се казва? Ако не знаете, той се казва Майкъл Джаксън Тойлет. Не, има следвай. Аз тук се върта и го бия с 300. Мали, чакай, че тук ще ма свита от кой. Не ще го оправя. Видите, ми изляза от джерпата някакви черни дупки, пак това ми изляза. Че? Видите, някакви видео ми умрят. Я искам да видя. И чакайте ме хора, искам да видя. Защото има кочики. Още кучики. Как имам още кучики, бе? Къде са ти? Ето.
Какво може да се падне от стотинка? Айде, какво няма още? Ами... Хора, да знаете, че ако спрете да спрем се чувам, просто означава, че някой един мой приятел се звънни после, защото и той ще идва у нас, нашата къща на гости. Той е Дитко, той си има негов YouTube канал. Не знае името Кристияне. И те нататък. Кристияне. Казах ти нещо. Хора, ще ми се извинявам, че моя приятел говори глупости по някой път. Омайна, забравих сон с Майкъл Джаксън. И умрях. Станах на кебаб. Начо. Ви знаете ли този песен? Ма повръщай. Ви знаете ли Той този... спя ли бе? Не. Ви знаете ли този песен? Донер кебаб, Начо, Алехандро Гарначо. Донер кебаб, Начо, Алехандро Гарначо. Мегафон, телефон, я джибри, телефон, мегафон, телефон, я джибри, телефон. Не мога да ги мести. Благодаря. Ако я знаете, напишете в коментарите, чакайте да се снима героя. Ще го видим. Той не помня какво. Да, такъв не виждам. Ще направим и видим на блог свой. Хора, чакайте днеска да има мой видео на Боксфут. Ако не знаете да си гледа тя игра в Roblox. Аз съм много добър. Много добър той. Да. Да. Мали, аз бяга бат. Сега ще ма сръта. Бягай. Да, още 19 пъти имам да съм автотойлет. Не знам как. Аз съм 240. И аз скачам. Има мина видео. В лобито има някакъв черната дупка. Някакъв черна дупка има в лобито. Тоест не го разбирам какво говоря. Бикини ли къде? Абе, бичи ви говори. Бикини ботъм. Хора. Дайте на лайк за моя приятел. Той е много забавен. Те ще ни скара това. Мислете да победим и този титан на черна дупка. Тоест черна дупка. Ще играем на нормал. На нормален мод. И с нормални скритони. Нормални скритони. Хора, моля ви се, надявам се да успеем да стигнем 500, поне 350 абоната и те нататък. Моля ви се. Мисля, че ще играе с кубите. Мисля, не ги харесваме. Не ги харесваме, хора. Много са интересни За нас. За нас е много интересната си игра. Да знае епизодите. Абе, както и дете, всички създатели на скритори са почти най-много интересни, които сме гледали, са най-интересни. Които по-известни българските. Да. Например, Криската, Ани Ходи. Клашера. Да. Например, да се бъде 44 Милиона. И няколко. А остави да Клашер си има 1 милион. И не сме. Оня ден направиха бай ван 1 милион абоната. Оня ден. Не, преди месец. Хора, да знаете такова. Знаете ли, че ние сме големи фенове на Скибиди Тойлет, че си правим легота от тях. Тоест, правим Скибиди Тойлет легота. Пред нас има един грамадански. Пред нас има Тайтан Тимиман и Тайтан Камераман. И някакъв Скибиди Тойлет. Един маник. Вижте го! Вижте го това! Браво, бе! Yes, бе! Знаеш какво ще направя, Мизе?
Да ми взе. Имаме На визира Колю. това вечерта, знаеш. Лев, човек в... Чакай, Крис, чакай, стой. Нормално. Нищо не виждам. Къде си? Аз не знам къде си. Нормално мода. Бос мол, там дето пише бос мол, там отиде. Там е към началото. Къде отиде бе? Тук е тази ча. Да, те там може. Аз отидох в бос молда. Чакай има на нормал, защото аз отидох в началото, сега отивам на нормал. Сега хора ще игра с един от най-силните ми, Джиман. Джиман тойлета. Той има Джиман тойлета, събрал за него. Ти го няма, защото свърши и излезе тайтът Джимана. И той свърши и му успях нещо да направя. Поне да си... Той си бе. Аз съм тук, бе. Аз съм аз тук. Я гледай ти, бе. Сега гледайте каква е магията на моя приятел. Ето, сега Джиман. Айде отиваме. Уи! Аз имам много силен меч. И бате, сега ще ви покажа един бък. Ако става и тук. Да, става. Само този бък. Аз ще сложа 300, но имам 30 бомби, аз ще спавам бомбички. Ето вдигам в нива. Аз забравих, че има герой, бе. Да. Аз забравих, като ги прибия с това, че има герой, бе. И то че не какво се не там. Скачам не успя да падна върху него. Върху този силния. Айде, Крис, ти що не се мърдаш? Пускам атомни бомби, що? Не пуска. Слушай, аз ще си променя героите. И това е 120. Айде на плънджа малък, който ме е на четвърти левел. И аз пускам малко атоми да сляза този глит. Аз не мога... Пусах атомна бомба. Аз само пускам бомби да... И аз ще пускам за гличас. Не става глича, сега пък не става. На мен става. И колко... На мен ми дава само 101 експи. Знаеш, какво спавам един хеликоптер. Аз спавам едно такова. Спавам един хеликоптер. Аз пускам и ти ръбочи. Ана, то Джиман 4.0. Абе, не съм убил, бе. Аз ще го бия, просто и така ще го идрам. Ана! Мале, аз смятам някакви неща, просто... Да, съм този малък, аз мисля, че съм аз тойлета, е. Но съм аз тойлет, аз съм. Смятам някакви неща. Като умри, аз ще се зеленички да може по-било и се дори за меч. Сам да ми стигне. Хора, аз скачам и го убивам. Аз ще връщам. И не го убихме. Айде, убихме го. Айде! Умря. Браво. Хора, аз като умра, аз се дам да умра, защото искам да унбоксна едно нещо. Абе, айде базикам се. Ей! Аз съм хиляда няколко след това може да купа някой герой, като имам 2000 такива зелени. То ти колко имаш? От уния зелени... От уния зелените парички. Аз съм босал. Ето така. Ти за колко го купи, бе?
За 2000 що? За 3000 що? Ага. Враг ли? Аз губих. Не, Астро. Кой е нашъл? Не, дето изчупи екрана. Макс! Е, само. Кой де ти шупи екрана? Кой е? Ето да те било. Да, че си малък, такъв тайна ти. Да, той не знаеш какви звуци, бе. Ето сега. Един от най-малките герои. Аз съм 109 лева. Ти кой си? Мали. Може би на следващия бос, като го победим, след това ще може би, или ще остане, или няма да спреш и анбокси някои неща. И кажи просто всички, не ай. Защото някои хора не разбират английски много. Малко, да. Те разбират български. Аз губих. Хора, може би тя ще свърша видеото. Да, ама хора, той може би ще е малко по-късно. Може би сега ще бия тук, само да бием тук този уей. И ако умра, ще изчакам Кристиан да дойде. Не. И съм бокс, и ще видим. Хора, моля ви се, наистина се абонирайте за канала ми. Много ни е нужно. На тебе, на Кристиан не му е нужно, но на мен много. Не знаете, хора. Абонирайте. Ами сега се разсетваме. Аз се разсетнах. Аз ще убия тези. Аз се разсетнах и ще изчакам. Може да се спра видеото, докато не се върне приятеля ми. Докато убиха ли това? Да, тогава аз спирам видеото, докато не умреш. Хора, видеото продължава. Чакайте, да. Продължава видеото сега. Ще анбоксим някои неща. Аз тук първо с гифтовете взех всичко. Кейсовете имам 10 такива. Я. Хора, отвори всички боксове. Имам още. Хора, не приключваме с видеото. Крис, къде си? За тебе, кой? Ето та. Чао, хора, ти кажи нещо. Чао, абонирайте за канала да го зарадваме. Чао. Аз тръгвам. Чао. Той честно.
Изчезвам. Аз чувам. Чао, хора! Отивам. Чао.